Здравейте, аз съм Драгоница, добре дошли в моя канал. Днес ще направя интуитивно таро четене за зодия Риби за месец декември. Ако резонирате с посланията и имате интерес от индивидуално таро четене, ще намерите повече информация в описанието на това видео. Стартираме! Така, зодия Риби, това, което ми излиза като усещане при вас е, че темата колективно е свързана с фокус върху кариера и това може да бъде освен кариера, може да бъде и отношения с партньори, но като цяло бизнес насоченост и това по какъв начин се справяте в материалния свят. Тук всъщност месеца стартира с някакъв тип послание, което може да бъде информация, която вие сами да получите като прозрение или истина, която да разберете, или може да бъде интерпретирано и като някакъв тип анонс от по-висше стоящи хора от вас, в който се обявяват конкретни неща, свързани с това на къде тръгва компанията или къде ще се намирате вие по отношение на развитието на структурата. В този анонс се съдържа със сигурност информация, свързана с това кой какви нива ще заема и респективно кой какви заплащания ще получава. Не сещате се какво им предвид. Надявам се. Ако не е свързано с корпоративна среда и с бизнес и с фирма, то може да бъде вашето лично партньорство във ваш бизнес, в който вие получавате прозрение, че има някакъв тип необходимост да направите промяна в посока на управляването на ресурсите. Виждам и карта Дявола, която когато се появи, това означава, че вашата има момент на това, че да, може да сте повишени или да, може да ви се предлагат повече възможности, повече социални придобивки, възможности за обучение и разни други такива хубави неща. Или пък повече клиенти, които идват към вас, ако сте в сферата на вашия собствен бизнес и сте предприемачи. Но усещането ми, когато видя тази карта по отношение на кариера, бизнес и работна среда, е за това, че малко или много си продавате душата на дявола, с това, че се ангажирате прекалено много с неща, които ви водят до усещане за бърнаут. Тоест, вие в този месец непременно искате да достигнете някакви цели и да се докажете или да вземете длъжност и да свършите някакъв тип работа, която да бъде респективно изплатена материално, но по този начин всъщност толкова много се уморявате, че губите представа за това кой ден сме, кой месец сме, кои са ни приятелите, не си обръщате внимание на здравето, изключително много голяма жертва правите и компромис с личния ви живот. Той почти не съществува в резултат на това, че се забивате да, метафорично казано, дори не е и метафорично, да слугувате на някаква кауза и идея, която ви обещава добро отплащане. Сега тук може да ме попитате, добре, защо се интерпретира по такъв начин предвид, че вие отдавате енергия и после ви се заплаща респективно. Това не е ли баланс? Ами в случая не е баланс, защото заради едното направление от вашия живот другите страдат. Това вече само по себе си говори за дисбаланс. Би било чудесно, ако вкарате труд в едни нормални работни часове и това ви се отплати и освен това време, което инвестирате, имате необходимото време за това да се грижите за вас самите, да имате хубав сън, да се храните нормално и да не пренатоварвате нервната си система. Но в случая не е така. Декември месец има голям потенциал вследствие на комуникиране на някаква информация или идея, която ви идва, да предприемете действия, които да ви доведат до прегаряне и до преумора, което означава автоматично понижена имунна система и
също така говори за това, че дори вие да искате в някакъв момент да свършите още повече от нещата, които сте си сложили като задачи, няма да имате физическата възможност, защото когато ние сами не си взимаме почивка, Вселената прави така, че ние да залегнем и не само, че не сме си починали, ами да трябва да се грижим и за здравето си, с което не искам да бъда лош пророк в никакъв случай. Посланието по-скоро е: почивайте си, за да не бъдете принудени да си вземете почивка по начин, по който нито ще е почивка, нито ще е работа, а ще бъде наистина в резултат на понижен имунитет и някакъв тип вирус, грип или друг тип ситуация, която да ви принуди да забавите темпото по начин, по който да ви натовари допълнително. Така че спрете се сами. Също така, това, което ми излиза във втората част на месеца, вече е съвсем в тази посока на това, че трябва да се намали темпото и да се чака търпеливо да озреят плодовете от вашия труд. Не е нужно през декември да свършвате цялата работа за първото 3 месече от януари. Ако сте в корпоративна среда и стратегиите трябва да се заключат до 15 число, бюджетите трябва да се направят до 15 число, или вие самите по отношение на вашия личен стартап, бизнес или каквото и да е било, трябва да свършите конкретна работа до 15 число. Това е чудесно, но в крайна сметка хора сте, така че не всичко трябва да бъде на крайната. Не всичко трябва да бъде супер фиксирано и супер контролирано и не всичко на крайна цена трябва да бъде приключено в този срок, който сте си задали. Не е реалистично. Винаги трябва да имате буфери и да имате предвид непредвидимите ситуации. Така че хубаво е да помислите за себе си и да знаете, дори и след края на годината имате възможността да си вземете нужното време, още преди всички да са се впуснали в потока на 2026, да си доизясните концепциите, да си доотработите някои задачи, в които не сте се справили през месец декември и да получите също толкова добри резултати, както ако бяхте свършили всичко през декември. Не се опитвайте да контролирате хаоса, а по-скоро действате стратегически, не бъдете примамени и не бъдете лакоми да вземете всичко в един момент, в една седмица, в 2 седмици или в такъв лимитиран период от време. Точно това ми е усещането. Ако сте в среда, в която, както се казва, ден година прави, потърсете подкрепа и потърсете помощ. Просто материалното нещо, което ще спечелите, няма да оправдае вашето усещане за умора в края на този период. И това го пояснявам отново и с другите 2 карти, които са 4 чаши и 4 пентакли, които говорят за емоционално изтощение и за това, че колкото и да вземете, сякаш няма да ви е достатъчно и няма да оцените дори емоционално победата след завършения период. Както и материално, по някакъв начин, като направите равносметка, ще си кажете, целият този зор за какво? Не казвам, че няма да спечелите добри възможности в резултат на труда, който ще положите, но имайки дявола тук, пояснен и в разклад с толкова много 4 и началната фаза на създаване на стабилност и много пентакли във вашето колективно четене, ми говори именно за това, че каквото и да ви се подаде в този период, сякаш няма да е достатъчно, така че по-добре бъдете малко нежни към самите вас и към вашият храм, вашето тяло и вашият дух и знайте, че не всичко се измерва в това колко работа сте свършили днес и в месеца. Това беше генералното и колективно четене за месец декември за зодия Риби. Надявам се, че резонирате с посланията. Знаете, че картите дават една насока. Изборът е ваш. Затова следвайте интуицията и вървете по пътя на душата си.